обратното. 23-годишен неправоспособен шофьор беше задържан във Варна след гонка с полицията. Тоест, отнета книжка за шофиране след употреба на наркотици. Повече информация сега за инцидента от Йордан Фотев, когато включваме на живо. Добро утро! Добро утро и честит празник! Добро утро! Аз се намирам на улица Ружа в Цветния квартал. Именно тук, на този паркинг, всъщност приключва историята. 23-годишният шофьор опитва да се укрие, но е намерен и задържан от полицията. Сега повече за този случай ще научим от главен инспектор Петко Камбуров, началник на КАТ Варна. Добро утро, инспектор Камбуров. Разкажете ни как всъщност започва тази история. Добро утро на вас и на зрителите на BTV. На 5 януари, вчерашния ден, около 11.30 часа, полицейски наряд от специализирани полицейски сили при областната дирекция извършва обход в разпореден маршрут в рамките на провеждана специализирана полицейска операция, свързана с противодействие на престъпленията, свързани с наркотични вещества. Около 11.30 часа възприемат автомобил Audi A7, управляван от 23-годишния водач, като за същия има данни, че е свързан с разпространение на наркотични вещества. По ясен и разбираем начин полицейските служители подават сигнал, включително и с светлинен и звуков на служебния автомобил, с оглед спиране и проверка на лицето. Същия, след като възприема действията на полицейските служители, умишлено се опитва да усуети проверката, като управлявайки автомобила се оттегля от въпросното място през улица Андрей Сахаров, посока улица Прилеп, като полицейските служители предприемат своевременни действия и го последват. На едно от кръстовищата на Андрей Сахаров с Тодор Пенев същия причинява пътно-транспортно происшествие с друг автомобил с материални щети. Впоследствие, след извършване на оперативно-издирвателни действия от страна на екипа, лицето е установено на въпросната улица Ружа, на която се намираме. Извършени са проверки за алкохол и наркотични вещества на лицето, които са отрицателни. Установено е, че лицето е лишено от право да управлява моторно превозно средство и има влязла в сила присъда за управление на МПС след употреба на наркотични вещества. След извършените проверки и процесуално-следствени действия са открити в обитаваното от него жилище зелени тревиста маса, електронна звезда, прахообразни вещества, като за случая е образувано и досъдебно производство по описа на окръжна прокуратура за разпространение на наркотични вещества. Разбрахме, че автомобилът и гражданска отговорност е нямал, нали така? Не, автомобилът е с валидна сключена гражданска отговорност, а по отношение на това, че е управлявано от лице, което е лишено от право да управлява, му е прекратена регистрацията, като за същия случай е образувано още едно досъдебно производство по член 343В от Наказателния кодекс. За щастие няма пострадали при тази гонка, така да се каже. Няма пострадали. Лицето след установяване е задържано по законоустановения ред за срок от 24 часа. Добре, благодаря ви за тази информация. Това е за сега от тук, за този случай от вчера. Разбрахте, гонка тук из улиците на Варна, неправоспособен шофьор, с отнета книжка заради употребата на наркотици. За щастие всичко завърши без пострадали. Това е най-важното. Към момента този водач е задържан за срок до 24 часа. Колеги, отново към вас. Йордане, благодарим ти. Честит имен ден. Имаш и личен празник. Благодарим за тази актуална информация. Темата разгръщаме малко по-късно за честилите случаи на водачи, които употребяват автомобилите след употреба на алкохол и наркотици от Стоян Георгиев. Стоян Георгиев.